Здравейте, пичове, аз ти плъгевали. Пак ще играем на Майнкрафт. Както си спомняте, това не беше нещо като... Това може... Това мисля, че от миналия клип не е истински. Айде. Взехме си всичките пусти. Не съм виждал. Виж колко диаманти вземам просто. Поне един... Добре. На теб на диаманти. Добре, аз на другия си акаунт. Ама. Айде бе! 5 милион години. Майната ти. Айде бе! Това диаманти ли е или гъс? Ох, най-накрая ги фали. Не успя. С Богом. Не ви обичам. Ама айде, един стак. Айде, това не е то. Как си? Искам малко такива тъптийки да взема. Гледайте, сега ми ги дава такива. Wow, that's nice. Look at me, motherfucker. Този бутон помага много. Това е... Fuck you. Това е огромно. Май са от тук. Падай на земята. Това дето го държа сега. Няма да знаете какво. Доста готино. Това ще ми дава мамка. Така. Искам на акацията. Тя къде е? Искам и от джангъл. Много е готино на джангъл просто. Готиното е. Искам много готини джангъл неща си. Ето акацията. Акация. Това нейните такива тъпоти. Не са ли нещо като... Това е дъбови, това е дъбови. Те са едни и същи. Баш ли са? Значи съм с това. Ай сега. Аз как взимам тия 24 айдъм, Вие на майната ви листи. Ай, мамка ти. Мислех, че ще вали. Редстоун. Какво сега ще има лава навсякъде? Има много кол. Къде се живее, ама без храна. Вземи го! Fuck this shit. Само... Не! Fuck you, motherfucker, redundant. Дай ми ги. Колко? Имам 20. Така, редстоун искам малко. И вече сме накрая, то за какво не са. Ето го и бедъка, който никога не би също. Искам лапис лап, факър. Вие знаете ли колко ми пука за това? Да, ма, падна. Имам само един кълдъръм. Мамка, вата, шейкита, лапи,
Shake the ball, loving the ball. Ball, no. Getting all the shit. Started from the bottom, now we're here. Started from the bottom cause the OG 5 years. Cadê Sam? Oh, fuck this shit. Нещо падна, което не знам какво е. Насам. Браво, бе. Да скачам всичко, няма нищо. Добре, на къде си? Вали ли? Може да се направя къща, само тя да мана всички. Ти оставаш тук! Ще та факам, ако паднеш. Стой така! Остава някъде. Факам ти мамата. Фака. Да направим един диамантен пикакс. То... Аз нямам нищо за правено. Не се бай с мене, плиз. Ще намерихме голд. Искам поне един часовник. Сега да сложим армора, който не са всички армори. Не, искам си гликата обратно. Добре, така много фака не включвам без това, ама да сложим това. Така съм доста по-кул от майната. Това нещо хачи се оправя това. Мога да се качвам високо и да си карам елитата, ама ако падна на земята, фак ми. Да, имам тем на безсмъртието, май, батата, паналите. Пък аз нямам лък пък. Браво на мене, много съм умен. Може да се направя. Вече имам паркур. Това така. Аз тук горе мога да си лита. Ама да им паднем долу, иначе ще станем на креатив. Ще се качим тук горе. Има ли? Трябва пак да слизам на земята, да вземам бут. Да ти бама. Извинете, без да исках. Ма щях да го кажа. Така е. Взех ли? Да, взех. I am the one to nani dega ama respective kaza out that way I try to my life. Nana trying to find to my life. I trying to my shop. Малко къв. Това ще помогне много. Мога да си направя един чест.
да се направя нещо хубаво, мърдай ти. Не са ми нужни листа. Той че за какъв ми е нужен дълта. Cause I don't fucking care. Не ми е нужно. Това е кул. От дъбовите листа може всичко да се. О, падна ми Apple. It's so cool. И така точно трябваше. Come on, аз мога ли? Сука ми да ви чупа така трудно. Взех с честовете. Бухаха мърв. Ама няма. Това тъптия ли се оказва? Тя честови така направо са в тът. Най-красивите честове просто. Манахта, ей. Аз тук мога да си правя всичко просто. Много готино. Тук мога да сложа честовете на потайник. Точно тук. И мога да... Чакай малко. Ако щупа един газбокс, това. Fuck this shit. Как може да се направи това? Чао. Видях ли? Полетяхме. Само ще съм за екипка, както гледам как го чупя. Не падай. Не падай! Ще сложа тайника. Тайник. Да. Направо е така та поисках. Ма така хода направо блести, това е красота. Ама никой ли не го знаеш? Та потайната паналска кутия беше сложена по най-красивия начин. Браво! Това не е същата браво на теб. Ау. Гледай сега. След малко трябва да слушам клипа. It's so sad to think about good times. Fuck this shit. Да, една пулта. И добре, това ще бъде всичко. Надявам се да ви хареса. Това е епизод 2, да знаете, защото миналия епизод не можех да напиша епизод 1, затова написах друго нещо. И добре, чао, пишете ми в линка, ако може би другата седмица мога да инсталирам Roblox, защото тук не мога. Затова чао.